Това съм аз Емо, това е Джими. Джими играе на GTI. А тук аз сега ще играя на Копатун. На Копатун ще играя. Добре, да ме харесва, аз ще ме това беше от нашия клип. Дано ви е харесал клипа. Харесвайте. А другия път очаквайте и следващия мои клипи на Джими по една страшна игра, която се казва Александрина или Слендрина. Да. И това беше от нас. Чао хора, харесвайте и се абонирайте, моля. И пишете да е Емо Филизуе.
клиповете, излизат ви, харесвайте, абонирайте се за мен. Но може и този канал да стане на Емо, който сега записва клипа. Да, може и на Джими клиповете се абонирайте, защото имам на GTA San Andreas повечко, а сега ми са на Копатун и на Джими му са на GTA. И чао, харесвайте, абонирайте се и моля ви, харесвайте ни нашите клипове и влизайте в Емофилия, за да харесвате и в на Джими клиповете. Чао!